Госпожо, бихте ли се представили? Да, казвам се Маруся Киренска и съм на 31 години. От Плевен си? От Плевен съм, да. Преди 3 години дойдох с проблем. Не знаех откъде пълнея. Ни ви казах нищо. Да. Вие ме след прегледа ми казахте, че имам проблеми с щитовидната жлеза, хипофункция, които проблеми няма да... Да излезат в изследванията, които ще направя, евентуално, но възпалението на щитовидната жлеза го има на лице. Оказва се след преглед, че наистина в изследванията всичко е наред. Да. Хормона е в нормите. Но при преглед на видеозон се забеляза калцификат с добри размери. Значи... Изписаха ми лекарства. Диагнозата беше точна. Да. Възпаление на щитовидната жлеза. Изписаха ми лекарства, от които лекарства аз се подувах. Още първата седмица ги спрях. Първия пакет билки, който ми дадохте, го изхвърлих, защото ми беше горчив. И след това дойдох и си купих отново пакета билки. Сега вече 3 години аз не мога без тая билка. Бих станала сигурно 100 кила, ако не бях. Ако не я пия, да. Не мога да ходя до туалетна, не мога да изхвърлям водата, ако не пия билката. Задържам вода. Да. И 2 години по-късно запазих си, нали, изследването от видеозон и отидох пак на видеозон при моята докторка. Тя ме пита какво съм пила, аз си казах честно. И тя казва, ми ти знаеш, че на половината размерите на щитовидната жлеза са намалели и почти е калцирала. И ако ти наистина си пила само билка, продължавай да я пиеш, аз не мога да ти кажа нищо. Да. Питаме защо не съм си пила лекарства. Аз си казах, че се подувам, нали, в очите от тях. Тя каза, че трябва да е точно обратното. На мен така ми действат. Да. След това, моя любим дядо, който ми е като баща, му откриха тумор с метастази в мозъка. Не се знае дали тумора е дълбоко в мозъка или в белия дроб, или в друга част от тялото. Съмнявах се, че е в стомаха, защото не може да ходи до туалетна около 3-4 години, постоянно купувам билки, хапчета. Първоначално сената малко му помагаше, но после спря и тя да му действа. И дойдох тук при вас. Обясних ви накратко какъв е проблема. В коридора дори на преглед не сме идвали. И вие категорично ми казахте, да, казахте на вашия тук сътрудник, ли си, да. Дай от капсулите. Дядо ми пи само 4 дена от капсулите и веднага си очисти организма. И за което пак много съм доволна. Билката продължавам да я пия. Много ти благодаря. И не мога без нея.